بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة. وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء وأكرم المرسلين رسولنا وحبيبنا وسيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. إخوة الكرام, радостен съм, че на мен се падна най-хубавата част от нощта. Расулуллах салаллаху алейхи ва саллям казва, че който се моли в тая част, в последната част от нощта, Аллах Таля се спуска до първия етаж на небето и се извиква към всички създания. Който е дигнал ръцете, ще му приема дуата, който иска да му опростя, веднага му опрощава, който иска да му се смиля, веднага му се смилва. И това е времето, което Аллах Таля така е отредил да сме точно сега в този момент. Преди малко, когато направихме дуата към Аллах Азза ва Джал, нарочно направи на глас, все пак да слушаме, да искаме от Аллах Азза ва Джал, горе-долу се разбира какво искаме. Когато погледнах джамата пред мен, се връщам за времето на Расулуллах салаллаху алейхи ва саллям. Има един велик сахабин, Аллах Таля да не събере с него в дженнета. Чудно нещо е, че е живял много малко с Расулуллах салаллаху алейхи ва саллям. Живял е около 3-4 години с него, но достига най-високата степен от всички сахабета познания за Расулуллах салаллаху алейхи ва саллям. Това е един от най-известните сахабета в книгите на хадис, който се нарича Ебу Хурейра радиаллаху та'ала анху. Ебу Хурейра радиаллаху та'ала анху оставя цялото си семейство в Йемен и идва в Медина, съжалявайки, че е закъснял, че е изтървал много от живота на Расулуллах салаллаху алейхи ва саллям, и за тези 3 години, които е живял с Расулуллах салаллаху алейхи ва саллям, успява да навакса всичко, което е изтървал, и надминава всички сахабета. Ебу Хурейра радиаллаху та'ала анху пренася най-много хадиси от него, от Мухаммад салаллаху алейхи ва саллям. Пренася над 5374 хадиса. Минава дори жената на Расулуллах салаллаху алейхи ва саллям, Айша радиаллаху та'ала анха. Тя пренася около 2010. А той за 3 години успява да надмине и тех. Прави впечатление какъв иман е имало в този човек. Когато идва в Медина, няма жена, няма деца, няма семейство, няма приятели. Живее сами зад вратата на джамията на Расулуллах салаллаху алейхи ва саллям. Сприятелява се с една обикновена котка. Взима я и всеки ден денонощно я мъкне със себе си в ръкава си вътре. Расулуллах салаллаху алейхи ва саллям, когато го вижда, му казва: от днес нататък ти си Ебу Хурейра, баща на котчета, понеже била малка. Чудно нещо ми, Аллах Та'аля му е избрал много хубаво име – Абдурахман, раб на всемилостивия. Това му е истинското име. Но когато сахабетът се обръща към него и му казва: я Абдурахман, той се ядосва и казва: няма да ми викате Абдурахман, ще ми викате с името, което Расулуллах салаллаху алейхи ва саллям е избрал, Ебу Хурейра. Субханаллах, такъв иман. Няма да ми викате Абдурахман, няма по-хубаво име от Абдурахман. Но той казва: няма да ми викате, ще ми викате Ебу Хурейра. Защо? Защото Расулуллах съм избрал това име. Един ден той е велик сахаби, идва при Расулуллах салаллаху алейхи ва саллям и плаче. Казва: я Расулуллах, не знам какво да правя.
А това е точно преди смъртта на Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям. Казва: я Расулуллах, денонощно се мъчи с майка ми да приеме ислям, но все още е кафир. Не вярва в нищо. Това ме боли. Мъча се денонощно от тях, се отказва и не иска и да ме чуе. Вика: я Расулуллах, аз знам, че ако дигнеш ръцете, Аллах Таля ще ти приеме това. Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям на момента вдига ръцете и казва: я Рабби, нека и майката на Ебу Хурейра да стане мусулманка. Ако сме ние, съм сигурен, може да приеме, може да не приеме. От радост тръгва и да види какво ще стане от тях дома. Понеже е живял по-далече, когато по-късно докарва и семейството си, отива и заварва майка си отвънка, вече е взела гусул и се е изкъпала. Чака го на порта и вика: ешхеду ен ла иляха илlallah ва ешхеду енне Мухаммеден абдуху ва расулух. Субханаллах, представете си. За минутка. А ние, алхамдулилlah, имаме тая възможност в тая вечер да вдигнем ръцете и за себе си, но не само и за себе си, за нашите деца, които ги няма сега тук в джамията, за нашите деца, които се отвръщават от религията си. Това са нашите деца. И затова аз бях избрал едни аети на Аллах азза ва джал в Коран и Керим. Чудно нещо, наистина, 21 век, при тази технология, при този напредък, при интернет, при телефони последни модели, хората да не знаят как да живеят. Нормално да се попитаме при тази свободия, която Аллах Таля сега ни е дал. Всеки от нас да се размисли, защото съм убеден, че във всяко семейство има този проблем, който сега ще чуем. Нека всеки от нас да се попита: Субханаллах, я Рабби, за какво моето дете се отврати от джамията? При нас сигурно и било при вас. Бяха препълнени джамиите 90-та до 95-та година. Не може да се събереме в никакъв случай. Същите момчета сега, същите момичета се отвръщава и от ислям. Нека се попитаме: защо моето дете се отвръщава от религията на Аллах азза ва джал, а е мусулманин? Защо предпочита джехенем преди джехенем? Преди дженнет? Трябва да се размислиме, както муфтията ни даде съвет. Това е нощта кафир. Ако сега не тръгнем, ако сега не си направим равносметка, след Рамазан няма да се случи никога. Защото в Рамазан сърцата не са същите, както е след Рамазан. Дуата, която е в месец Рамазан, не е както е след Рамазан. Затова сега е момента да се размислим. Какво накара децата ни да излезне от джамията? Да не би вината да е в нас. Да не би аз да съм виновен, че дъщеря ми не иска да се заболи. Да не би аз да съм виновен, че детето ми сега е в кръчмата, аз се моля тук за него. В кой е причината? Този въпрос трябва да си го зададем. Не да обвиняваме обществото, не да обвиняваме, че сме в България, че не се спазва ислям. Не. Проблема е в теб. Да кажеш: я Рабби, къде съм съгрешил? За да се отрази този харам върху детето ми. Аз ми прави впечатление един известен учен, имам Ель-Джуейни. Наскоро слушах за неговия живот, чето в една книга. Известен учен, син на още по-известен учен. Обаче, когато се качи на хутбето на джума, дали от притеснение, всички хора им прави впечатление, че той не може да говори. Започва да белтечи до такава степен, че никой не може да го разбере. Един човек му писва, след толкова джуми, не знае за какво говори имама отпред, и му вика: я имам Ель-Джуейни, ще извиняваш, вика, може да съм груб, но за какво толкова белтечиш, като си на хутбето? Имам Ель-Джуейни му казва: ще ти кажа, защото знам за какво белтеча. Валлахи, кълна се в Аллах, белтеча заради един харам. Само един единствен харам имам в тялото си. Баща ми разказва, вика, когато бях малък, когато съм се родил, вика жена си, значи моята майка, и забранява в никакъв случай никой да не храни детето ми, освен ти. Защото знам, че ти ядеш само халал.
Само вика да видя моето дете да се храни от друга жена и някой да му дава нещо. В никакъв случай. Обаче един ден, нали жена е разсеяна, както нашите жени, седнала дома нещо готви и забравила бебето си на двора. То пищи, минава някаква рубиня и взема бебето, състрадателна жена, взима бебето и го слага да го зае на нея. Майката, като вижда отвътре, пошторела. Излиза отвънка и се кара, защо го хвана? Вика, защото пищеше. Знаеш ли, вика, че ако ме види мъжа ми, ще ме убие. Какво толкова съм направила, вика? Само му дадо, вика, за да се утеши, да не спре да плаче, да не пищи. Идва мъжа и тя си признава грешката. И казва така и така. Мина една жена и даде вика на бебето да посае на нея. Как посмя? Тя казва на мъжа си, нищо харам не сме направили. Тя си е дала собствено. Субханаллах, знаете ли какво вика на жена си? Ти пита ли нейния господар дали ти е позволил да го доиш? Господаря може да каже хараме. Ти плати ли за това млеко, което бебето е глътнало? И от тогава вика, заради този харам, заради тези 3 глътки млеко, сега те отечем постоянно. Представите ли си? Това са истински мусулмани, които са пример за нас. Аллах Азза дава много по-велики примери в Коран и Керим. Нарочно съм избрал, понеже като ваизин на главно муфтийство, обикалям цяла България и забелязвам, че има много голям спад при мусулманите. Не, че са намалели в джамиите, но като че ли има голям спад на процента на уважение в мусулманското семейство. Няма зачитане на баща, няма зачитане на майка. Връзката между родители и деца се губи. До някъде въобще няма семейство, детето няма никаква връзка с родителите си, а всички те са мусулмани. Аллах Та'аля не съветва в Коран и Керим. Какво трябва да вършим? Аллах Та'аля ни дава пример за един достоен, велик пейгамбер на Аллах Азза ва Джал. Какво е правил той? Но също това е поука и за нас. Как Аллах Та'аля създава хората и не ги остава на улицата да се възпитават на само себе си. Още от Адем алейхиссалям до Мухаммед салаллаху алейхи ва салям, Аллах Та'аля изпраща и книга, и пейгамберин, и помощник пейгамберин, и изпраща мелаиките, които да пазят тия хора. Аллах Та'аля какво казва на битката на Бедър? Изпратих над 5000 мелаиката. Участва дори и Джибраил алейхиссалям. Защо? Зато достойни хора. Защото знае, че отива заради Аллах Азза ва Джал, за нищо друго. Ето и мелаиката ви помагаме. И Аллах Та'аля е с вас. Това означава, че Аллах Та'аля не е създал, но се грижи за нас. Дали верваме, дали не верваме, Аллах Та'аля ни дава. Не е ли така? Не всички на земята са мусулмани. Аз би рекал, ако мислиме логично, Аллах Та'аля не трябва да дава никакво препитание и нафака на той, който казва няма Аллах. Така ли? Няма да му дава. Защо? Защото той отрича Аллах, но Аллах Та'аля пак му дава. Защо? Защото го е създал и се грижи за него тук, като умре. Субханаллах, ние имаме едно детенце. Тогава защо го оставаме да го възпитава улицата? Утре, като застанеш пред Аллах Азза ва Джал, не те не е страх, че се срамуваш пред милиарди народ. Не знам дали ви казах миналата година, аз имах един достоен учител от Ирак. Преподаваше ми по тефсир на Коран и Керим, тълкуване на Коран и Керим. Когато взимаме тези аети, казваше така: Субханаллах, чудно нещо са мусулманите днес. Като гледам, вика, ми се струва, че те са по-лоши, по-долни, дори от мушриците за времето на Расулуллах салаллаху алейхи ва салям. Преди малко чухме. Муфтията каза, че тези хора, които са били диваци, сахабетите на Расулуллах салаллаху алейхи ва салям, които са живели в калта, когато се роди момиче, какво прави? Отива на 2-3 години, когато стане това момиченце, изкопава му гроб и го погребва живо. Не го убива, но живо го погребва. Защо? Да не вижда чудесата, които ние виждаме от нашите дъщери днес. Той я вика, моя учител ми казва така, вика: Субханаллах, не сме ли ние по-долни? Той е баща, който не вярва в нищо. Убива си детето,
който е без грях. Но това детенце влиза в дженнет. А ние ги изчакваме да стане на 18 години, да стане на 20 години и след това ги пращаме за дженнет. Смятайте и ще видите, Субхано, и наистина е така. Изгледаме ги до 18 години, къде ги пращаме? На 20 години учи в София, учи в Пловдив, след това ти докара какъв зет? Християнин. Нормално да размислиме върху тия неща. И Аллах Та'аля казва, Аузу биллахи минеш шейтанир раджим, وَإِذْ قَالَ لُقْمَانَ لِابْنِهِ وَهُوَ يَعِظُهُ. Аллах Та'аля не съветва. Вижте, я Мухаммед, кажи им на те, да се подсетея. За велик пейгамберин, сина му също Сааран, пак достойно момче. Но Аллах Та'аля споменава за него. Сяда с детето си, което още е малко, но знае, че това е най-скъпото нещо, което Аллах Та'аля го е дарил. Вика го при себе си и му казва, вижте как казва Та'аля, я Бунейе. Буней не вика я Ибни. Я Ибни означава синко мой. А я Бунейе, ти си най-скъпото за мен. Искам да те посъветвам за нещо. Кой от нас е седнал с децата си и да каже така, синко мой, няма да ти чиня халал никога, докато ти не влезеш в джамията и започнеш да правиш ибадет на Аллах. Кой го е направил от нас? Няма. Скоро слушах една случка, която се случва в Сирия и ми направи страшно много впечатление, като че ли ние правим същите грешки. Идват хората преди техен приятел и им казват, на бащата казват, вика, приятел, знаеш ли, вика, че твоето дете, вика, пуши? Това е в 4-5 клас. Знаеш ли, вика, че пуши цигари? Вика, че той като е пропушил, вика, вече едва ли ще ги спре, вика. И какво по-толкова? Сапа едни цигари. Става в средното. Когато тръгва на абитуренските балове, идва я пак хората и му казва съсед, колега, приятел, знаеш ли, вика, че твоето дете пие алкохол? Какво толкова, сега, че спил 2-3 чашки там на абитуренския бал? Субханаллах, Аллах Та'аля докарва, вика, той е баща, това е истински случай. Така го докарва, че чувства много силни болки в очите си. Отиват и го преглеждат в болницата, година-две, мъчат там докторите и накрая казват на детето му, като докараш, вика, преди да докараш баща си на последен преглед, искаме да му сложиш тези капки в очите преди да дойде 1 месец. Точно на датата. Субханаллах, когато стига тая дата, това детенце сменя тия капки и слага сярна киселина. Изгаря очите на баща си, който умира от нетърпими болки. Кой е виновен, детето или бащата? Когато викаха хората да виж детето, той спи спокойно. Не е цигари. Виж детето пие алкохол. Какво толкова са 2 чашки? От кой умира бащата? Умира от ръцете на собственото си дете. Аллах Та'аля ни дава много хубав съвет, като казва, вижте Лукман, пейгамбери на Аллах Аззаваджал, подпомогна с муджизета, с мелайката, но си седа с детето и го съветва. И му казва, я Бунейе, ля тушрик биллях. Синко мой, никога не съдружавай на Аллах Аззаваджал. Моли се само на Аллах, каквато и трудност да изпиташ, каквато и болест да те погоди, където и да си в Мекка, в Мадан, в Пашово, в Велинград, искай само от Аллах. От никакъв случай от друг. Кой от нас не е научил това нещо? Кой баща, майка седнал с дъщеря си и с сина си? Да съветва най-великият съвет. Никога не съдружавай с Аллах. След това продължава Лукман алейхиссалам и казва, инне ширка ла зулмун азим. Наистина, ширка е най-голямото престъпление спрямо Аллах Аззаваджал. И наистина така. Значи Аллах Аззаваджал ти дава очи, с които виждаш. Ако изпаднат поради някаква си причина, никой не може да ги върне тия очи. Ако сърцето спре, погледнете от вас, тук има хора, които са на 70 години, на 80 години. Размислете се, това сърцето преди 80 години без да спира и минутка, и секунда, върви и работи. Кой го движи? Спре ли какво става? Може ли да го раздвижиме ние? И субханаллах, не заслужава ли Аллах Та'аля да кажеш Елхамдулилlah? Значи Аллах Та'аля те е сътворил
Дал ти е всичко, каквото искаш и което не си искал и него ти дава. Пияни хора, цял живот алкохолици, но Аллах Таля му дал и нафака, дал му и деца, дал му и дом. Нито един път не рекал елхамдулилlah. Ето. Това са мусулманите днес. Но Аллах Таля казва: инне ширке лезулмун азим. Дори да съгрешиш, какъвто и харам да направиш, закъснееш, може и прелюбодеяние, час пак да се послушиш, може и алкохол да пиеш, аузу билlah. Но ширк, съдружаване с Аллах, никога. Бих рекал, това трябва да научим от началото. Първото нещо, което учиме децата е ля иляха илlallah Мухаммаду Расулуллах. Но да знае, че при какъвто и зор, при каквато и беда да е, да се обръща само към Аллах Азза ва Джал. След това Аллах Таля продължава и казва: وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ. И след това وَصَّيْنَا, значи васиет. Този васиет е от Аллах Азза ва Джал, не от еди кой си. Съветваме, правиме, казва Аллах Таля, васиет, всяко дете да се обръща към родителите само с добро. В друг аят, какво казва Аллах Таля? فَلَا تَقُلْ لَهُمَا أُفْ. Харам е да кажеш на майка си уф. Представите ли си? Аз учех 3 години с човек, който е приел ислям от Филипинските острови. Доктор, завършил медицина. Има едно висше. Аллах Таля ме отреди с него да живея, който ме направи страшно щастлив да живееш с такъв човек. Тръгва на умра за Мекка, не учиме в Медина. Майка му работи като докторица в Даммам на 1200 км. Звъни и казва: Ана, ще ми дадеш ли изин да ида на умра до Кябета? Субханаллах, представете ли си? Да иде на хадж. Пита Ана: ще ми позволиш ли да ида на хадж? Представите ли си? Това е ислям. Викам Мунезир: кога ще се жениш? Вече завършваш образованието. Когато майка ми избере. Викам: Субханаллах, без да я виждаш, без да я виждам. Що майка ми е доволна, вземам я, която иска да е. Важно, че майка ми ще е доволна. Това е семейството. За времето на Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям прави много голямо впечатление една случка, която се случва с Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям. Може би да сте я слушали, ако сте слушали, ще има полза от повтарянето. Тази случка я четох в хутбетата на Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям. Има една книга Хутаб Расул, всички хутбета на Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллям. В тази случка я пренася Билял радиаллаху та'ала анху, както някой учени казва, това е от господарите в дженнета. Билял радиаллаху та'ала анху, муезин на Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям. Един ден, като чухме, че един сахабин, повтарям, сахабин на Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям умира. И ние отидохме до него там и започнахме, както ни казваме, тълкъма, който го учиме след като умре човек, тълкъма по суннете да е преди да умре човек, не след като е умрял. Умрели, свършено. Китабите затворени. Обаче, вика, ние отидохме при него и започнахме да го призоваваме, да го приканваме, да рече ля иляха илlallah Мухаммаду Расулуллах и да умре. Не му викаме със сила: кажи. Застанал съм до главата и му казвам ля иляха илlallah, белки се подсети и той да рече душата да излезне. Обаче, вика, той сахабин се мъчи. Иска да рече ля иляха илlallah, обаче и не може да рече. Субханаллах, има някакъв проблем. Мъчи ме се час, два, не може да каже ля иляха илlallah. След това Билял радиаллаху та'ала анху казва: сетих се за Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям. На бегом отивам при него. И му казвам: я Расулуллах, еди кой си сахабин, вика, умира. Обаче не може да каже ля иляха илlallah. Има нещо. Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям отива при него и му казва ля иляха илlallah. Той не може да повтори дори Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллям. Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям казва на сахабетата: има ли родители този човек? Тогава Билял радиаллаху та'ала анху казва: я Расулуллах, виждаш ли онази колиба там? Тая жена, която живее вътре, неговата майка. Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям отива там и чука на портата. Излиза жена възрастна на 90 години. Когато поглежда, че Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям е застанал пред врата и казва: я Расулуллах, защо не изпрати аз да дойда, ти идваш? Вика: ти си майка и заслужава Мухаммад да дойде при теб. Представете ли си?
Расулулlah се вижте по-уважение прави на майката. Защо? Защото дженнета в нейните крака. Къде са нашите майки? Къде е нашето уважение на нашите майки? След малко ще чуем какво казва Аллах Та'аля по-надолу. Расулулlah сърце ми казва: имаш ли синове? Тя казва: не, няма. Расулулlah сърце веднага се тръгва надолу. Отива там и казва на сахабета: ей, сахабета, събирайте, вика, и палете голям огън. Всички събират съчки, дървета, палят огън. Но нали е майка? Вижте, когато е парче месо, от нея това дете. Започва да следи след Расулулlah, съвсем крие се от къщите. И наблюдава какво ще стане. Расулулlah, когато се разпалва огъна, казва на сахабетка: идете, вика, вземете този човек и го хвърлете в огъна да изгори. Отиват и го вземат. Майката се приближава до огъня и казва: я Расулаллах. Той вика: мой син. Ти каза, че нямаш син. От кога ти там един път ти на син? Вика: я Расулаллах, наистина е мой син. Аз му чиня халал. И веднага той казва: ла илахе иллаллах Мухаммаду Расулаллах, и душата му излиза. Вика: я Расулаллах, наистина съм му майка. Но откакто той се ожени, жената му стана и майка, и жена. Той нямаше майка в този момент. Субханаллах, колко възрастни хора живеят там сами. Преди седмица ми се случи, понеже обикаля в вашия район. На мен ми се случи, жена ми се обажда, че дъщеря ми дете има температура. 3 дена не е спала. Аз всеки ден се обаждам през час как и що е. Субханаллах, утре това детенце става и те изхвърля в мазето. Когато бащата дигнал температура, децата не спът ли, гледат си кабел и пайнер цяла нощ. Дреме му за възрастен човек, който е там. Не е ли така? Но Аллах Та'аля казва: وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ. Ние направихме васиет. Човек, когато погледне родителите си, да се отнася само с добро. И казва Аллах Та'аля, понеже сме прости ние хората, невежи, казва Аллах Та'аля: حَمَلَتْهُ وَهْنًا أُمُّهُ وَهْنًا عَلَى وَهْنٍ. Забременява го тежкотия след тежкотия. Които са минали по този път знаят какво е. Тежкотия след тежкотия, ражда го отново тежкотия. Жени умират след раждането. И при самото раждане. Казва Аллах Та'аля: وَفِصَالُهُ فِي عَامَيْنِ. И е длъжна след това 2 години да го разнася на ръце навсекъде. Научава го на всичко. Субханаллах, нашите майки са ни научили. На всичко, до това, което е около теб, е благодарение на майка ти. Субханаллах, направи ми скоро впечатление. Имам един приятел от Саудитска Арабия и паката в България. И вика: Хусейн, направи ми, вика, впечатление един младеж. Направо, вика, половин час го гледам и не мога да се осъзная къде съм. Когато тръгна за България, бързам към летището. Насред магистралата видях страхотна катастрофа. Поглеждам в колата, шофьора е целия в кръв, стъкла забучени в главата, в очалото, а оттатък възрастен човек, 80 години, нищо му няма. Бързо спирам колата и отивам да изваде шофьора, който е целия в кръв и в стъкла. Когато взех да го взема, ми вика: я Фулян, не ми знае името. Първо вика: вземи този човек оттам. Викам: ти си по-зле, не ме интересува, вика. Дигни този човек оттам, изкарай го от колата. Отивам бързо оттам от колата, взимам го и го оставям, той му няма нищо на старец. И се връщам при младежа да го изваде, чакай, вика, да целуна, вика, главата ти. Това е моя баща. Вижте, това е уважение. Дай да целуна главата ти, това е моя баща, ти му спаси живота. Аллаху акбар. Представете ли си? Аллах Та'аля продължава и казва: енишкур ли валивалидейки. Всичко това, което споменаваме до сега, казва Аллах Та'аля, всичко това е за да благодарите на мен. Първия себеб, причината да сме живи, това е Аллах Азza ва Джал. Защото Аллах Та'аля, ако не е отредил, никой от нас няма да е жив. И втората причина, това са аната и бабата, нашите родители. И затова казва Аллах Та'аля, първо да благодарите на мен, но не забравяйте и вашите родители. Илейхил масир. Не забравяйте, че при мен ще се върнете.
Расулуллах салалаху алейхи ва салям казва в хадис: единственото, за което Аллах Та'аля наказва още на дунята, това е непослушанието към родителите. Ако извършиш зина прелюбодеяние, Аллах Та'аля може да те накаже на каяметския ден. Откраднеш, излъжеш, каквото и да е, на каяметския ден ще си видиш наказанието. Но когато се обърнеш с зло към бащата и към майката, още на дунята те наказва Аллах. Единствено само за този грех. Затова казва Аллах Та'аля: илейя масир. Не забравяйте, че утре ще дойдете пред мен. И ще те питам: познаваш ли този човек? Да, това е майка ми. Защо живеше в мазето? Как ще отговори? След това Аллах Та'аля продължава и казва: وَإِنْ جَاهَدَاكَ عَلَىٰ أَنْ تُشْرِكَ بِي مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ. Ако пък родителите е обратно на това, което ти вършиш, карат те да излезеш от ислям. Субханаллах, на много места в България виждам родителите свалят за братките на децата си. Не бех вярвал. По-рано казвах на джамата, като ходех: не вярвам родител да иска зло за детето си. Но мусулманите ме убедиха, че и това е възможно. Има един велик сахабин, Саад ибн Малик радиаллаху та'аля анху. Казва, когато стигне до този аят: وَإِنْ جَاهَدَاكَ, казва: ей, сахабета, този аят се ни спусла заради мен, аз съм причина. Какво се случва? Когато го огрева слънцето на исляма и казва: ля иляха илlallah, Мухаммаду Расулуллах, майка му не е съгласна с това, което той върши. Извиква го и му казва: синко, не искам да живея с теб. Няма да ям и няма да пия, докато ти не се отвърнеш от тая религия. Той казва: Ана, каквото и да правиш, това, което е влезнало в сърцето ми, няма да излезне никога. Саад ибн Малик казва: не яде една вечер и една нощ, не пи, нито яде нищо. Минава втори ден и трети ден. Минава и седмица, тя пак не яде и напие. И казах пак: Ана, ако иска, вика, 100 души да ти е дал Аллах, една по една да ти излиза и да умираш, нема се откажа от Аллах. И тогава вика, тя прояде на много. Ето виж, но устоял на аятите на Аллах Аззаваджал. Аллах Та'аля казва: каквото и да те карат, щом не е спротивно на твоята религия, слушаш. Но когато е спротивно на религията ти, няма послушание. Не се е карал с нея, не е псувал, въпреки че е неверник. Но е майка, пак я уважава. Продължава Аллах Аззаваджал и казва: وَإِنْ جَاهَدَاكَ عَلَىٰ أَنْ تُشْرِكَ بِي مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ فَلَا تُطِعْهُمَا. Никога не ги слушай. Сега ние някакво се намираме оправдание. Да, но баща ми не ми дава. Да, но майка ми не ми дава. Субханаллах, утре като умреш и застанеш пред Аллах, това приема ли се за шериатска причина? Тук на дунята ще извадиш бележка от всички доктори фалшиви и ще те изкарат, че не можеш да го вееш. Но пред Аллах Та'аля дали ще бъжи тая бележка. Така че нека да сме сигурни в това, което твърдим. Нека да имаме шериатска причина, която Аллах Та'аля да я уважи на каяметския ден. Не я ли уважи, че е няма. Аллах Та'аля да помага на всеки. Затова казва Аллах Та'аля: فَلَا تُطِعْهُمَا. Не ги слушай. وَصَاحِبْهُمَا فِي الدُّنْيَا مَعْرُوفًا. Но в дунята си и бъди приятел, уважавай си ги и винаги с добро. Субханаллах, и наистина такива примери страшно много в ислям, особено от сахабетата. Никога не са вдигнали тон срещу родителите си. И Аллах Та'аля ги издига и става причина те да се обърнат в живота. Аз имам един приятел в София, който е приел ислям. Тая жена, когато прие сина и ислям, почна по врачки, по попове, най-различни икони почна да лепи по дома и там. Мисли, че на сина е сложено магия. Той й казва: майко, това, което е вътре в сърцето ми, няма да излезе. Това не е магия. Това е убеждение. Вика, аз съм убеден, че Аллах, Субханаллах, втория син, след това започна да се занимава с наркотици. Отидоме и на гости, знаете ли какво вика? Моля се, вика на Бог, дано и втория приеме ислям. Защо? Защото знае, че с първия има син.
няма дискотеки, няма кръчми, няма наркотици. Втория го няма с месеци. Вижте каква е разликата. Но когато сме назор, веднага към Аллах. Аллах Азza wa Jal казва: وَصَاحِبُهُمَا فِي الدُّنْيَا مَعْرُوفًا. Винаги с добро към родителите, дори да е неверник. Вижте, дори да е неверник. Пък камо ли кой е мусулманин? Аз много ми прави впечатление словата на Аллах Та'аля. فَلَا تَقُلْ لَهُمَا уф. Никога не казвай, това е харам, представете ли си? Да кажеш на майка ти уф е харам. А представи си другите неща, които ти прави. До каква степен може да затъне един мусулманин? وَاتَّبِعْ سَبِيلَ مَنْ أَنَابَ إِلَيْهِ. Когато има хора, родители, пречат на децата си, казва Аллах Та'аля: ти си бъди приятел на теб и си следвай пътя, който ще те доведе до мен. Трудно е наистина да живееш с родител, който е неверник. Трудно е да живееш с родител, който постоянно в кръчмата и изкарва детето от джамията. Трудно е. Но това, което ти посееш, ще го видиш на Каямитския ден. По-рано, не знам дали казвах миналото ми тая случка, един от предишните пейгамбери минава покрай мезарите, мусулманско гробище. Когато минава покрай това гробище, слуша в един от гробовете ужас. Такива гласове вика, такива викове не съм чувал. И си вика: Субханаллах, какво ли е направил, вика този човек? Знае, че е мусулманин. Но не може да му помогне. Минава с пейгамберина, свършва си работата, след часове се връща. Минава покрай същия гроб, всичко утихнало. Нема го азаба, нема го наказанието. Обръща се той пейгамберин към Аллаха Азza wa Jal и казва: Я Рабби, преди малко, вика, наказанието беше неописуемо. Какво толкова е направил, вика, добро, че да спреш наказанието? Аллах Та'аля му обръща и казва: допреди час той човек нямаше нито едно добро дело. И всичко си го очакваше. Мелайката го наказва постоянно. Но преди час неговото детенце влезна в джамията и рече: Бисмилахи рахмани рахим, и му спрехме наказанието. Представете ли си? Преди час детенцето влиза и казва Бисмилах, веднага азаба спира. Но представи си, ако ти лежиш в гроба и твоето детенце прекрачи кръчмата. Какво става с теб? Аллах да ни помага. Затова имаме шанс, още сме живи. Може да хванеш детето ти, може да седнеш сериозно да говориш. Като зрели хора да го съветваш: ето Аллах Та'аля, ето примерият. Много неща. Но след като умрем, вече е късно. Затова имаме този шанс, защото сме живи. Още по-хубаво, че сме ето в Рамазан, в такива велики нощи. Да вдигнем ръцете като Абу Хурейра и слънцето ще не огрее. ثُمَّ إِلَيَّ مَرْجِعُكُمْ فَأُنَبِّئُكُمْ بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ. Казва Аллах, като потвърждение преди малко казва Илайя ал-Масир, сега казва: и отново, вика, при мен ще се върнете и ще ви известя за всичко, което сте извършили. Субханаллах, в сура Тарик Аллах казва за хората: фейакидуне кейда. Иска я да надхитря с хитрини, да излъже и да се представя мусулмани пред Аллах Азza wa Jal. Но Аллах Та'аля не може да се излъже. Казва Аллах Та'аля: уакиду кейда. И аз имам хитрини, не може да ми излъже мое съзнание. Така че не си мислете, ако ти си занемарил родителите си, ще застанеш пред Аллах и ще кажеш: Я Рабби, денонощно съм дял на теб. Няма да стане. Казва Аллах Азza wa Jal: فَأُنَبِّئُكُمْ بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ. Ще ви известя за всичко, което сте извършили. Искам да чуем още един аят на Аллах Азza wa Jal от съветите на Люкман алейхиссалам, дори и на кратко. Вижте как се обръща пак Люкман алейхиссалам, като казва: Я бунейе, не казва Я ибни. Значи, синко мой, ти си най-скъпото ми нещо. إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأتي بها الله. Казва: синко мой, дори да те виждам аз, внимавай какъв грех ще направиш. Дори да е като синапено зърно,
и то да е забулено и да е скрито в най-долната скала на земята. В предание в Хадис се казва в огромна скала под 7-те земи надолу. Аллах Таля вика, ще ти докара този грях на кайметския ден и ще го видиш. Тоест, ако си извършил грях, никой не те е видял. Знай, че на кайметския ден ще излезе наяве. Значи, вижте какъв хубав съвет казва. Значи, каквото и да вършиш, не забравяй, че Аллах Таля навсекъде те наблюдава. Така че живей с Аллах Аззаваджал, а не с заблуда, че той не те вижда. Инна Аллах е латифун хабир. Аллах Таля е латиф. Знае и най-скритите неща и хабир всеизвестен за всичко. Я бунейе, скъпи синко, екими салате уамур бил ма'руф. Кой от нас е казал на детето си? Кланяй си намаза, кланяй намаза. Колко пъти провери ти твой дете дали е кланял детка? Прави впечатление, че понеже сме в 21 век, бих рекал при тази технология, книги, преведени Корани, влизаш в интернет, всичко го гледаш на картинка пред теб. Все още не виждам да се изпълнява суннета на Расулуллах саллаллаху алейхи ва салям при раждане на новородено. Много редко се среща човек да му се роди дете, да викне ходжата и да рече, бе ходжа, какво е правил Расулуллах да се роди детенце? Ами правила учи езан на една седмица, като направи детенцето, учи езан на дясното ухо и камет на лявото ухо. И първото нещо, което ще чуе бебето е ля иляха илаллах Мухаммаду Расулуллах. А ние какво правим на първия ден? Обаждаме се в кабелната, поздрав за новороденото с Ивана, поздрав на новороденото с Драгана и къде сме тръгнали? Още с първия ден започваме с харам. И как ще го докараме в джамията после? Ония човек имаме Джуейни, само 3 глътки млеко е вкарал. И вика, да, знам, че са харам. А ние, това е първото по кабелната с харам поздрав. След това с ракиите, след това с харами след харами. И как ще го докараш утре тук това детенце? Не става. Ето, вижте колко сме отдалечени от ислам. И това го забелязвам навсякъде в България. А Аллах Таля казва, я бунейе, Люкман алейхиссалам казва, синко мой, кланяй си намаза, еки мис сала, уамур бил ма'руфи, уанха анил мункер. Би рекал това, което го изисква Аллах Таля, това е изчезнало изцяло измежду мусулманите. Субханаллах, дори в джамията, гледаш, че човека, когато е на сежде, не е отправил краката отзад долу, във въздуха са. Не му прият намаза. Защо? Защото Расулуллах се казва, нареди ни Расулуллах саллаллаху 7 части да ги опреме долу на земята, фарс. Челото, носа, ръцете, колената и краката, 7 части. Той е дигнал краката. Като погледнеш, той не му направи забележка на твоя брат. Намаза не му прие. Минаваме си и си излизаме и сения тая. Аллах Таля казва, уамур бил ма'руфи, на най-хубавия начин. Случката с Хасан и Хусейн, внуците на Расулуллах се не знае. На най-хубавия начин. Възрастен човек не знае как да вземе абдест. Винаги, когато ние ги ръцете до тука, вместо до тука. И се чуди как да му каже, вика, ние сме вика на 5-6 години, 7 години деца, а този възраст човек на 80 години, как ще направим забележка? Но дали поди шамари. Отиваме при него и му казваме, Миджо, знаеш ли ви какво? Гледай, вика, от нас кой по-правилно взима абдест. Хасен, понеже е по-голямия, взима абдест и ми ръцете наложено до тук да ги види стареца. Другия Хусейн и той прави същото. И той казва, о, деца, аз греша, вика. Аз ги ми вика до тук. Значи вие сте правилните. Ето, винаги ще намери начин, как на най-хубавия начин да го поднесеш на хората. Но все пак трябва да се мисли малко повече. Аллах Аззаваджал казва и повелявай доброто и забранявай лошото. И нещо, което трябва да го знаем, това е за всички, които работят по пътя на името на Аллах Аззаваджал, уасбир аля ма асабек. Не си мислете, че е лесно да си ходжа. Не си мислете, че е лесно отпред да говориш пред хората. И не е лесно да обикаляш цяла България, да съветваш хората и кажеш, това е харам, пазете се от него. Винаги някой път ще ти погоди номер.
Скоро в Северна България с колата ни щупиха огледалата. Но какво от това нещо? Ще купим нови. Но важно, че сме по пътя на Аллах Азза ва Джал. Купихме нови, пак колата върви. Но който го е направил, как ще застане пред Аллах Азза ва Джал? Представите ли си? Щупиха огледалата, няма никакъв проблем. Купихме нови. Казва Аллах Таля: "Wasbir аля ма асабек." Прояви търпение сабър. 100 на 100 ще има беля. Някой ще те удари, някой ще те напсува, ще те нагрубят, ще те направи, не знам какво. Но сабър, ти прояви търпение, инна залике мин азмил умур. Това е от най-хубавите неща, които Аллах Та'аля е отредил. Сабър при всичко. Не искам да удължавам повече, само ще кажа още една случка. Когато слушаме такива неща за сехабетата и си мислиме, че такива неща са невъзможни за днешно време, едва ли вика ние ще стигнем Абу Хурейра радиаллаху та'аля. Искам да кажа една случка за някои хора от вас, бяха на моите лекции в Рамазан и са я чули, но искам да я кажа и пред вас, да видите, че и днес е възможно да си на дунята и в същия момент да си в дженнета. Доскоро чух една случка за човек, който наистина ми направи много голямо впечатление, си към Субханаллах. Значи Аллах Та'аля не изисква от нас да спиме в джамиите. Никъде в Коран и Керим Аллах Та'аля не казва спете в джамиите. Никъде в Коран и Керим Аллах Та'аля не казва говейте 12 месеца целогодишно, без да спирате. Не казва Аллах Та'аля всичко, което го имате, давайте го садака и след това гладувайте. Никъде го няма. Но Аллах Та'аля казва: направете едно нещо, дори и да е древно, но заради Аллах. Това нещо може да изкара директно в дженнет. Един исламски учен от Алжир преди 3 години отива на хадж. Доста известен улема в Алжир. Гледам от вас доста хаджи съм ги виждал по време на хадж там. Отиваме, вика, на Курбан байрам, колеме курбаните, обръснахме главите и след това хвърляме камъчета на джемерат и оставаме да спиме 3 дена на мина. Субханаллах, първата вечер, когато легнах, сънувам Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям. Това се случва преди 3 години. На втората вечер сънувам пак Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям. На последната вечер от хаджилък, искам да обърнете внимание, не е в Мадан, не е в Велинград, не е в Смолян. Сънува Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям в Мекка, на свещено место, и след хадж, след като му опростено всичко на този улема. Сънувам Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям 3 вечери подред. Субханаллах, какво сънува? Това, което сънува, не огрява него нищо, но все пак е голям знак. Не всеки от нас може да сънува Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям. Защо? Защото Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям казва: шейтанина не може да се оприличи на мен. Който ме види на сън, да знае, че съм аз. Значи той е човек, преди 3 години се е срещнал с Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям и е говорил с него. Какво вижда? Сънувам Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям застанал отдесно на мен и ми казва: я Фулян, спомена ми името. Виждаш ли този човек до мен? Той му казва: я Расулуллах, да, виждам. Той се казва така и така. Искам да го намериш след хадж и да му кажеш, че той и аз сме така в дженнет. На втората вечер пак сънувам същото. На третата вечер пак сънувам, Расулуллах ми казва: този човек искам да го намериш и да му кажеш, че той и аз сме така в дженнета. А този човек все още на дунята. А Расулуллах го чака в дженнета. Представете ли си? Какво толкова е направил този човек? Не мислете, че е завършил в Медина. Не мислете, че е хафиз на Корана. Обикновен човек. Той човек казва: след това веднага, с радост, след хадж се прибирам в Алжир и започвам да обикалям, да търся този човек, Субханаллах, какво толкова е направил, че да очака Расулуллах в дженнет. Отивам от град на град, от село на село, от махала на махала, обикалям и питам за този човек по име. Субханаллах, влизам в едно село, гледам моя приятел, седнал е пред едно кафене и си игра табла с другите приятели. Представете ли си? Игра табла. Не го е заварил в джамията, не го е заварил на кадри гиджеси. Той се чуди: Субханаллах, игра си карти, табла пред кафето, а Расулуллах съм го чакал в дженнета. Отива при него и му казва: саляму алейкум. Той казва: алейкум салям.
Вика, Фулян, може ли за малко? Той остава таблата и се отдръпва с него. Вика, искам да те питам нещо, вика. През живота си да си направил някакво добро, някакъв си хайр, някакъв хайрат. Оня човек мисли и казва, вика, да си кажа честно, не знам. Кланям се в джамията, дойда до тук, поиграм табла с приятелите да мине времето, става обед пак и да кланям, ако имам време, дойда пак, ако не поспа дома, така и това е. Нещо специално съм направил, вика, не помня. Той човек вика, с тая табла едва ли си спечелил дженнет? На къла се казва. С тая табла едва ли си спечелил дженнет? Има нещо, което вика, ти си направил. Моля ти се, вика, помисля още малко. Той човек мисли и накрая след час и половина казва, вика, о, да. Има, вика, едни съседи, семейство, родители с 3 деца. Обаче, вика, родителите умряха, вика, при катастрофа ли беше преди Борис, вика, минаха, вика, 10 години. Обаче останаха, вика, 3 сирачета, няма кой да ги гледа, никакъв човек. Няма никакъв роднина. И аз, вика, какво ми дойде на главата, още на утрето, на другия ден отивам в пощата и казах на пощаджията, от днес нататък, моята пенсия приписваш на тия деца. 1 лев не искам да идва при мен. И в България, вика, от тогава аз не получавам пенсия, ама не знам, вика, че съм ги дал и на тех. Субханаллах. Цялата пенсия е дал, 10 години. Отглежда сирачета без да знае той. Изпълнил е хадис без да знае, че е и хадис. Преди 1400 години Расулуллах саллаллаху алейхи казва: "Ене ва кафилул ятими фил дженнати хакеза." Аз и той, който гледа едно сираче, сме така в дженнета. Той не знае този хадис, без да иска го е изпълнил, но Расулуллах саллаллаху алейхи чака в дженнета. А той все още е жив. Та субханаллах, понеже на последната общност можем да направим и такива дребни неща. Не, че утре хубаво всички се наведем в почта и ще препишем пенсиите на сирача. Няма да стане, знам. Но може да отделим вместо фитрата да е 2 лева, отделете 5 лева, субханаллах. 2 лева какво ще си купи това сираче? С 5 лева ще купи повече. Отдели повече. Купи му за Байрам едни тънки, купи му едни маратонки. Може тия маратонки те изстрелят директно в джинтет. Не знаеш откъде ще те огрее. Той човек живее на дунята, но краката му с Расулуллах в дженнета се разкарват. Това, което исках да ви кажа, не искам да удължавам повече. Аллах да помоля всички вас, правете дуа. Знаете, че дуата е оръжието на мусулманина. Рано или късно Аллах ще ти приеме дуата. Не трябва да се месиме в делата на Аллах. Молиме се, по Аллах да ни приема дуата. Не е така. Расулуллах саллаллаху алейхи казва: Аллах таля се срамува да види своя раб дигнал ръцете и да ги върне празни. Аллах таля се срамува. Ти искай. Аллах таля винаги ще сложи нещо. А сега е Рамазан. Ето има още няколко дена до петък и свършва. След Рамазана не е както е сега. Затова прави дуа за детето си, прави дуа за над и бабата, които са минали от дунята, прави за... И има за всички да се молиме. Нека да не скъперничиме и иншаллах да ни събере така и в дженнета. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.